думе. В момента пуснах да записвам. Рекорд. Добре, ай. Аз им ще гледам хорите, не знам, малко ме страх да ме удара GoPro, някъде да не падна. Айде, безаварийно. Заварим хора. Безаварийно, айде. Айде, дай. Папа, безаварийно! Аре, ама малко ще спираме, нали? Малко ще... Айде. Аз разгубих, бе, Дейва, малко, Дейва. Брат, Йорки, аз съм ми пада заедно с каската, бе. Няма да скоча дългата. Вираш си го. Тя го запропеца. Вираш за запропеца. Айде, трапеца. Мале, кало, кашер го бара. Хванах го, майка, хванах го тук. Харди направо ще разголва. Поне да минавам от том, къде трябва да минаваме, за да не се дрънквам по хорите. Ето тук, мали, лъзна, тук, лъзна, бе. Кулибата. О, мале. Безаварийно беше. Пак беше от тега вода. Не. Иначе ще пусна, ето камък тук, виж, ело не знам, дето е като в бунка стилис. Ето преди да се закачиш курбел стилис, ело не знам. Да. Или? Аре, дай. Аз ще пусна тук са толкова, дай. О, брат, много е тегло тук. Няма си друго да видиш. Изключение от паданията, де. О, брат, тук ме страх да не закачи курбела, много ме страх тук. Тук може да закачи. Мале! Мале, аз го закачих леко. Брат, мале! Брат, да спирай, моля да карай, моля те, че съм много под... Ей, падна ми веригата. Драг Харди. Не, брат, кажи ми, че... Дей, май ми се скъса веригата. Божо! Май ми се скъса веригата. Не ми се. Добра новина, не ми се. Много ще не. Дай, направи, моля те. Брат, направи. Още сме живи. Аре! Брат, това Харди много тегло, много е гадно. Зарето искам много колино. Минах по най-лудия начин тук. Жив съм! Живи сме, аре! Мале, брат, имах чувство, че си скъсах веригата. Имах чувство, че скъсах веригата. Божо! Имах чувство, че скъсах веригата, ама няма. Само беше паднал от и не иска ми я качи. Май да. Не знам, ще видя по-след ще е свободен. Аре са това! Аре са големи, аз съм се записал да не пада и така и да ще бътенят. Аре, аз стигам. Ще остана. Боже, аре, аз тръгвам към това. Мъче, верно. И да не го фаниш, нищо няма да ти стане. Да, че верно. О, той е за летежи. Боже, аре, аз се пускам, да записвам
да не ми падат. Аре, аз съм за големия, защо това тръгвам, ай. Аз тръгвам, ай. Да. Откъде да знам, брат, дали ще видиш, аз съм... Ма чакай, аз... Нема се бейте. Аре, дай да ги чакаме. Аз бих казал слабо за този кантар. Ти? Айнче, по-добър се оплашва ти. Аз си, брат, не знам ли да скочи, аз с това колело, брат. Последния път, като ги скочих, ми пада тъпия курбел, бе. Къде да знам дали има нещо друго му стане. Ето тук му се откачи целото. Еми, сега вече е друго. Като можах да издърпам, аз се дръгвам на шарките, аз съм съсредоточен да шарките на задърпането и забравям, брат, защото ме е страх на шарките да не падне и на другите неща. Ти знаеш как ще се става, бе. Аз за добри шек се забравим, ай. Айде, дай. А? Записвам. Аре, бе, заварим, хора. Бе, заварим, ай. Аз се ще правя менючета, тук ще се пробвам да правя менючета. Ахо! Тук е хубаво за меню. Оп! Мари, задържаха лекичко. Шахтата, опа, да я прескочиме. Верно ли? Еми, ако караш по-бързо, нема. Може, I'm so sorry, bro. Аре, давай, карай. Моля, брат, потъсне го, аз съм в хащ, бе. Аз съм целил в хащ, бе, бе. Камъка, брат, камъка ме лозна, тук имаш един камък, не ме лозна, щех да падна. Имах чувството, бе. Аре, брат, един медио не мога да направя. Уау! Съвсем за големи хора, аре! Давай, няма коли! Аре, аз... Опа! Големия! Това беше от мене. Чао!